Здравейте, приятели! Песни за душата вече започна, аз съм Миглена Хаджипенчева. И днес в този прекрасен майски ден имам готовност да отворя вратите на щастието за всички вас, ценители на песните от градския жанр. Това ще направя с удоволствие, но от вас зависи дали истински и дълбоко ще изживеете всеки стих от предложените песни. Това може да се случи единствено, ако имате нагласата и нещо още по-важно, ако имате сърцето и душата да почувствате истинската сила и на мелодиите, и на текстовете. Ако наистина обичате градските песни, в никакъв случай не сменяйте канала. Останете с нас, защото днес предстои едно много вълнуващо музикално пътешествие назад във времето. Ето в коя компания, на кои колективи ще премине то. Днес ще започнем романтично, лирично и нежно с песните на дамска вокална група Детелини към Народно читалище Съзнание, 1907 град Сливница. След тях участие в песни за душата ще имат и дамите и господата от Смесен хор Маргаритките, град Враца. Днес ще се радваме на изпълненията на група за стари градски песни Мездрея към Народно читалище Просвета, град Мездра. Накрая ще завършим с песни от видеоалбума на група за шлагерна музика Минаха години към Народно читалище Ламби Кандев, 1893, град Искър. Първият колектив, който ще ви представя днес, носи късметлийското име Детелини. Съставът е от Сливница. Песните, които днес ще видите и чуете, избрахме от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Следват песните «Спете, скъпи очи» с солист Ваня Шушкова и Санта Лучия. Потопете се в магията на хубавите мелодии и чувствените изпълнения на дамите от Детелини. Още повече, това е сред любимите вокални състави на нашия екип. Скъпи очи, те и пред...
след тези прекрасни изпълнения, сега имаме готовност да ви поднесем още две песни, които си заслужава да чуете. Заслугата обаче да разполагаме с тях сега е единствено и само на смесен хор Маргаритките от Враца. Записът на песните е направен от екипа ни в родният град на хористите. Чуйте и вижте! Аз те съм мила, много
след толкова много песни, вече със сигурност трябва да сте доволни. Надявам се, че наистина е така. Но не мислете, че това е всичко. С риск да ви оставя без дъх, препоръчвам ви сега веднага да чуем и следващите две песни, предвидени за този брой на предаването. И двете песни са от емблемите в жанра. Вечната Анастасия и неизбежният Катинар. Thank you.
забавно им качете тежък катинар. Катинар, катинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар, трябва катинар. Катинар, катинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар, трябва катинар. Щом кът имаш млада булка с огромен дар, и желаеш ти във къще да си господар, то на път, когато тръгнеш даже на пазар, заключи вратата в къщи с огромен катинар. Катинар, катинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва катинар. Катинар, катинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва катинар. Дванайстото издание на Европейския шампионат по фулклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Предстои да чуем и финалните песни за днес, приятели. Избрахме ги от видеоалбума на група за шлагерна музика «Минаха години от град Искър». Надявам се, че ще бъдете с мен и песни за душата и следващият път. А той, следващият път, ще бъде следващата седмица. За днес от мен Миглена Хаджипенчева и екипа на предаването. Довиждане!